Едно малко поздравление от дядо Вазов. Те си знаят за кого. Рождество. Рождество Христово. Рождество. И на правдата света в Балкана. За небето сияйно тържество. И за български народ настана, че постигнал той видя Сибляна. Рождество Христово, празник мил, от морето черно до Морава. И при Охрид, дето Самуил гледа смаян, как се въплотява, в бърз растеж мечта му величава. Рождество Христово, векове, чакала България такова. И здрависва в тия часове, с радостна, изпитана и нова, слънцето в люлката Христова. Честито Рождество Христово, честита Коледа, честити рождественски празници.